започваме този влог, мисля, че сега, май не съм снимала нищо друго. Whatever, днеска е 30. Беше, разбира се, ужасен работен ден, as always. Но, важното е, че свърши, така че оставяме нещата там и започваме приготовленията за какво? Нова година! Та, утре нова година ще се събираме с прекрасни хора. Та, започваме, имаме да направим тази вечер тортата. И когато ще е чизкейк, между другото. Защото смятам, че е много хубав десерт, лек и доста приятен. Баницата. И това е май за тази вечер, ако не се лъжа. Другото ще е утре. И тъй като аз съм на работа до 8 часа. Представете ли си колко яки приятели имам? Те ще дойдат да ми готвят, докато аз съм на работа. Колко мило. Пожелавам ви такива приятели на всички. Така че ще видим след малко, докато правя моите готви. Взима да е една кора, не е проблем ако се скъса. Общо взето взима да я правите, опа, да, чувствате такива неща. Навивате я на розичка, секундачка, ето така горе-долу да изглежда и я слагате в тавата. И така нареждате всичките, след малко ще ви снимам. Така, когато баницата е готова наредена и сте завили всичко, както ви казах, изглежда точно по ето този начин. И сега само правим допълнително, значи тук са готови яйцата и олиото. Сега допълнително добавяме последно, т.е. хлебната сода с киселото мляко, за да може да шупне и веднага заливаме и слагаме да печем. Сега съм тук, за да ви покажа най-лесната рецепта за чизкейк. Взимате 2 или 3 пакета Everest, задължително от тези с маслото. Отваряте ги и ги натрошавате почти на прах. Възможно най-ситно. Взимате чук за пържоли и си изкарвате яда, особено ако сте на работа на празниците. Прави да ви кажа, че за да не хвърчи цялата кухня, слагате отгоре една турбичка. Когато сте постигнали горе-долу ето това, слагате, само да го намеря, да, две ето такива масла. Разтопявате ги и поливате това нещо и разбърквате. Така, когато е готово, изглежда ето така, загладено. Ще ви снимаме ето тук така. И сега в някаква купа, няма значение да кажем тази, правим крема, който е 3 крема сирена. Ето ги. И една сметана, заквасена, стандартна, като трябва да са топли задължително. И сега ги слагаме и добавяме 3 лъжички захар. Когато това сте го оставили в хладилника, когато е стегнало, добавяте крема. Той трябва да изглежда ето така, когато вече сте хванали мускули, добавяте и слагате в хладилник да изтине, като задължително никога не добавяте боровинките, слага се най-отгоре сладко от боровинки, но не го добавяте сега, защото утре прилича на мазало и не може да стегне тортата. Така че това е края за днес. Баницата ми изглежда просто божествено, страхотна е, вижте как е тигровка, както мама казва, и е перфектна! Утре само ще запучим с по една клечка, ще разрежем така. Ще запучим с по една клечка късметите и ще си хапваме. Thank you.
снимах човек в Инстаграм. И се рога, че купава, ти беше. Пак ли съм? Dear friends, здравейте! Днес сме с много British accent, много интересно говори английски. Бъзикам се, просто ме е хванала ликнята. Това смятам да ви го снимам набързо, да ви покажа малко погубки, които са ето тук до мен, които днес най-накрая дойдоха и успях да ги взема, тъй като бяха почивни дни. Да, време е да ги отворим, да ви кажа с две думи, кои ще са първите книги, които ще прочета. Тоест, какъв е моят бяр за месец януари. И горе-долу какво ни очаква. И така, започвам направо. За да не губя време, искам просто да ви кажа много неща и в същия момент да не става дълъг клип. И заради това. Първо искам да кажа, както видяхте, ни се изкарахме брутално на нова година. Пожелавам ви да сте най-вече здрави, обичани с близките си и като цяло да е една много по-хубава година. Дано да свърши пандемията, fingers crossed. Първо ще ви покажа какво си взехте, като това са едни от нещата, които нямах търпение да дойда. Всички са неща, които нямах търпение да видя. Дойде последният край на друго време с последните две книги, 6 и 7-ма. Които са всъщност последните издадени до сега на български език и много, много, много се надявам да издадат 8, защото, казвам ви, аз съм изключително мега ултра влюбена в Друговремец и предпочитам да не ви говоря за Друговреме, защото първо, че не спирам да спамя, не спирам да карам всеки да ги прочете, не съм спряла да говоря за Друговреме за нито една секунда и повярвайте ми, става по-зле. В смисъл, все повече и повече и повече се вманиачвам на тема Друговремец и просто ще взема една секунда от времето и ще ви кажа, моля ви, прочетете, моля ви. И както винаги казвам, ако няма да го четете, поне изгледайте филма. Та, много, много ултра щастлива съм, че успях да се взема цялата поредица. Изглежда страхотно, може да бъдат и по-хубави копията, но важното е, че някой ги е превел на български. И тъй като не много хора говорят от Друговремец, искам да ви кажа, че на мен ми отне много дълго време да се чудя дали въобще да започна Друговремец, дали да чета, нали, тъй като е доста дълга поредица. Бой, моля ви, почетете. Без да губя повече време, ще премина на покупките, защото мога да ви говоря до утре за Друговремецата. Последната пратка, която всъщност беше от издателство ProBook, пристигна с и тази приятна, красива картичка, която бяха изпратили пожелание. И бяха много мили. Благодарим ви, че ни се доверихте, избирайки книгите на нашето издателство. Много красива. И браво на тях! Браво! И какво пристигна от тях? Шеста книга, всъщност. Която е в три тома и изглежда по този начин. Отпред изглежда ето така. Страхотни са. Аз съм супер, супер ултра щастлива. Това е всъщност само една книга, по принцип. Да. Много съм доволна. Това е шеста книга и последната е дадена на български. Която между другото, според мен е най-красива, въпреки че на живо не е точно това зелено. Не, може би синята е най-красива. Абе, всичките ги обичам по-равно. Ехо от миналото е седма книга, последната от Диана
Gabaldon. Ето така изглежда. Всички са в футляр, страшно красиви. И това си огромни томове. Тази е около 1500 страници. Само първата е 800 и следващата е май 500. Да. Та е някъде около 1300 и 500. Нямам какво да кажа. Прекалено съм щастлива, за да ви говоря колко много ми харесват тези книги. Да, продължаваме напред с... Аз ги поотворих малко, така че следващото нещо дойде ето така. От издателство Изток-Запад, между другото, които супер бързо пърчеснаха нещата и ми ги изпратиха. Тук имам още един финал на Каравал за подарък и няма да ви го показвам, само е това лекичко ще надникна. Хайде, дей! Ето. Да. Това е за подарък, затова няма да ви го показвам и преминавам на следващата покупка, която е нещо, което ми беше много интересно да си поръчам и да дойде. От издателство Изток-Запад, наистина много бърза доставка. Оп, дойде с някакво такова нещо. И отново имахме картичка, която също е много красива. Само да видя, да, ето така е картичката. Много красива и много мило, че са сложили още картички към поръчките около Коледа. Искам да ви кажа, че тази покупка я мисля много отдавна, защото най-вече Наско ми я препоръчва, обаче съм виждала и други хора все пак в Бустаграм тук-там да казват много хубави неща за тази книга, че е съвършена. И определено тази година искам и да има и по-различни заглавията, затова избрах и да си я купя. Беше освен това на супер якото намаление, пък изданието е един път. И това е изборът на Айн Ранд. Изглежда просто великолепно. Тук е така по-елипсовидна. Изданието просто е един път твърда корица. Има го и с мека корица, което е по-ефтино, но между другото изданията са много намалени. Според мен си струва да си го вземете. Имах дори и някакъв разделител от тях, като хардията е приятна, но честно казано за изданието, което с твърдите корици, т.е. по фенси изданието, си представях малко по-хубава хартия, такава една по-бяла. Но и тази хартия е окей, защото пък от друга страна това отново е много голяма тухла. Сега ще ви кажа точно, страниците са 824,5 и ако беше с бяла хартия, ще се отваря много трудно, най-вероятно ще е огромно. Докато сега съвсем спокойно, ето може да видите как стои и супер! Приятно и спокойно ще се чете. Поръчах си книгата, защото Наско ме препоръча, че първо това е най-добрата. И второ, чудих се между тази и Атлас поредицата им, т.е. трилогия или поредица, не знам как се води. И реших да е тази, защото тук ми зазвуча много интересна историята. Става въпрос за, мисля, че двама две момчета, които искат да станат архитекти, ако не се лъжа, извинете ме. Които искат да станат архитекти и доколкото знам, единия има проблем с това, че страшно много се слуша в мнението на хората, докато другия пък е обратно и не го интересува чуждото мнение, иска да бъде себе си. И смятам, че ще ми е много интересна книгата, защото тя е и философска до някъде. И самата тема мен много ме вълнува, защото аз преди време имах много голям проблем с това нещо, вече може би не, въпреки че имам такива моменти, но да, интересна е поне според мен темата и нямам търпение да я прочета. Мисля, че ще я оставя за следващия месец, защото и без това ми е много интересно да мина през нея. Та, продължаваме нататъка. Това е специално нещо, което предполагам не очаквахте да си купя. И понеже пак беше скъписко, ми подариха отново диск, вече имам два, така че да. И се поръчах останалите две произдадени копия на Колелото на времето, защото, както знаете, почвам да го чета този месец.
Секунда само. Втората част е Великият лов. И на мен лично тези корици ми допадат изключително много. Красота просто, какво да ви кажа, пълна красота. На мен ми допадат много повече тези корици от старите. И много ми харесват, какво да ви кажа. Страшно много ми харесват. И нямам търпение. Аз не знам дали ви казах, но Барт обявиха, че ще издава четвърта книга, което за мен беше вау. И днес не нямам търпение, за мен това са ни изключителни копия. И Прерождения дракон, което е третата част, които са просто страхотни копия. И наистина се надявам тази година скоро-скоро да издадат и четвърта книга. И тъй като смятам, може би това ще вече другия месец, започна да чета и Игра на тронове и се поръчах втора и трета книга, тъй като имам намерение да си запълня поредицата. Това е втората книга с блъсък на крале, която изглежда просто фантастично. Отново много красиви издания и според мен много по-добри от старите. Това е втора книга и си поръчах и трета книга, защото няма да сваря без това да ги прочета толкова бързо и нямаше смисъл да си го купувам. Това е едно огромно тухлище. И това е Вихър от мечове. Тази страшно много, много, много ми харесва. Това е трета книга и това са ми покупките от днес. Освен това, тъй като вече наистина нямам къде да си слагам книгите, тъй като мястото ми наистина вече свърши, си поръчах и нова библиотека, която ще е като същите, като предните същите две, само че ще е нова. Така и така имам да се допродължа това, което ви обяснявах, ще ви снимам нареждане, пренареждане, всичко това ще ви го снимам както винаги. Та няма търпение, защото вече имам сигурно 3-4 купчини чакащи. И преди да завърша видеото, тъй като наистина не искам да става дълго, а то вече е, исках да ви кажа какво ще чета този месец. Значи, първо започвам от нашия клуб, който е Варненския. С тях четем 1984 на Оруел, което нямам търпение да прочета. Излиза мега якото копия на Book Trading, което нямам търпение да се взема. Та 1984 Кутия за птици. Отделно от тях с моят личен клуб четем Друговременц и Среднощата библиотека, които също са две много приятни книги. За Друговременц, както казах, просто няма да ви говоря, защото съм толкова луда на тая тема в момента, че може да ме намразите единствено. Освен това, Колелото на времето съм си сложила, Спиращия войната на Брандън Сандърсън, тъй като мислихме да почнем летописите с Надя, но решихме, че е по-добре да започнем от Спиращия войната. И окей, и забравяй да кажа Американски богове на Дилан Гейман, които пък, която четем с Куба Нару, Хрониките на книжния дракон, за която чувам много интересни мнения и нямам търпение да стигна до нея, но съм си поставила една главна цел тази година, а то е да не чета 20 000 книги на куп. И в момента съм се съсредоточила на Друговремец. Предполагам, като свърша първия том, ако, което едва ли между другото, защото много ми харесва, но ако искам лека почивка да си взема, ще проща нещо по-кратките. Амбициозен е плана ми за месеца. Надявам се да не ме възпрепятства, тъй като на работа е голям ужас. Просто имам много работа тези дни. Надявам се Fingers Crossed да успея да го прочета. Мога да ви кажа първата книга, която прочетах тази година, която не ми хареса, но всъщност аз ги бях започнала доста книги миналата година и това е една от тях. Магическата аптека се казва. Тя по принцип е детска книжка, не съм очаквала кой знае какво, но предвид, че прочнах Друговремец, в момента много от книгите ми се струват прекалено простовати и че нямам смисъл да си купя времето с тях. И побързах да я разкарам нея, защото наистина нещо не ми допадна, пък ми седеше там в Goodreads. И да, дадах и 3 звезди, защото имаше сладки неща, които ме върнаха в детството и се почувства готина, но не заслужава повече от 3 звезди. И това е общо взето първата книга, която прочетох. Нищо, кой знае какво, детска книжка, но в сравнение с нея
имаше много по-добри попадения, например, като град на име съвършенство, три пъти по-добре. Това ми е първата книжка, върви към края на друго време. С момент съм на около 330 страница от първи том. Предполагам, че до края на седмицата ще го завърша и fingers crossed ще кача ревю. И това е горе-долу като overview на този месец. Надявам се да ви харесват видеята, които качвам, правя ги с много любов. Това е от мен и ще се видим, когато се видим в следващото видео. До скоро! Is there anyone who knows what Christmas is all about?